Здравейте! Днес искам да ви покажа как да си направите вкъщи лактобацилов серум или серум на млечнокиселите бактерии. Този серум стана много популярен последните години, тъй като повече хора се връщат към биогардиналството и разбираемо. Той помага много през целият цикъл на растежа, чак до събирането на реколтата, като растенията могат да се поливат с него, може да се прилагат като листно пръскане за устойчивост на растенията срещу стрес, болести, вредители и така нататък. Също така той помага чрез подобряване на структурата на почвата, като ускорява разграждането на органични материали и го превръща в хранителни вещества, достъпни за растенията. Стимулира растежа на полезните бактерии и потиска развитието на патогени. Помага в дома, той бори неприятните миризми. Ако имате домашни любимци, можете да напръскате кръвачето на кучето с разтвор на лактосерума. Една супена лъжица на 4 литра вода. Пръска се кръвачето и бактериите убиват бактериите на лошите миризми. В кокошарниците, в свинарниците може да се пръска с него, за да намали неприятните миризми. Може да сипе във водата на домашните любимци за подобряване на храносмилането. Това е един невероятен пробиотичен тор, който помага за всяко нещо в градината, така че нека да започваме. Започваме с една чаша ориз. Няма значение какъв ориз ще използвате, най-добре да е био. Аз използвам басмати ориз, тъй като след това ще го използвам в готвенето също така. Една чаша ориз. Това е 500 мл вода, която съм оставила да престои около 2 дена вече. Чешмяна вода е. Но можете да ползвате и вода от бутилка, купена от магазина. Аз ще ползвам не много вода. В момента искаме да изкараме бялото от ориза. Всички знаем, като мием ориза, водата става като мляко. Това е което ни трябва в момента, за да го използваме за капан за бактерии. И ето вижте колко е бяла водата. Измейте го хубаво, да се събере много скорпиала. Ръцете ми се измити много добре. Също така всички съдове, които ползвам, са били във формата на около 150 градуса за 10 минути, за да премахнем всички патогенни бактерии и така нататък. И сега изсипваме тази вода в един бурхан. Ето какво се получи. Водата от ориза като мляко. За сега това е, което можем да направим. Покривам го с една марличка. Ето така го покриваме. И го оставяме някъде на стайна температура, но трябва да е тъмно, не трябва да е на слънчева светлина, защото слънчева светлина убива бактериите. Така е как изглежда след една седмица капанът ни за млечнокисели бактерии. Ще ви го покажа по-близо, за да видите как изглежда. По принцип това трябва да се получи, да има три слоя. Отдолу от тайката, посредата е чиста течност, но в момента малко се размъти, защото я премествах. И отгоре има каймак, който се е получил от ферментацията, от бактериите. Сега ще ви го покажа отблизо. Ето как изглежда отгоре каймака, който се е получил. И сега какво ни трябва на нас? На нас ни трябва чистата част от тук. Това не е достатъчно.
Порциите, които трябва да се използват, е една част от тази течност, която е капана за бактериите, и 10 части мляко. На мен това ще ми е достатъчно, на мен не ми трябва повече за една година, защото градината ми е малка. Но вие, ако искате да си направите повече, това е съотношението едно от лактотечността, 10 части мляко. Сипвам млякото вътре. И сега го покривам с една марлечка. Ето така. Може да си го покриете направо с капака на буркана, просто не го затваряте много плътно. Много е важно да кажа, че млякото, което аз ползвам от един краварник наблизо, направо не е валено, не е пастеризирано. Но ако нямате достъп до домашно мляко, каквото и да е, без значение овчо, козио, краве, ако нямате достъп, може да се ползва и мляко от магазина. Само важното е да е животинско мляко и да е пълно маслено. И сега го оставяме за няколко дена. Утре ще дойда да проверя как върви процеса. Искам да ви покажа как изглежда млякото след един ден, 24 часа. Направила е каймак. Личи си, че нещо се случва тук. Има ферментационен процес. Тук там надолу се виждат малко балончета. И оставяме го още 24 часа. Вече сме на последната фаза от правенето на млечно-кисли серум. И сега ще ви покажа какво стана с млякото. Това е 2 дена след като смесихме капана за бактерии с животинското мляко, пълно маслено. Ето как изглежда днес. Имаме 3 пласта. На нас не трябва този пласт. Така че като малък бонус ще си направим сиране от тази извара, която е дошла на отгоре. Ето как изглежда и отвътре. Това се получи след 2 дена на стайна температура. В зависимост от температурата в вашия дом, може да стане по-бавно или по-бързо. И сега ще извадя изварата е доста твърда вече. Ето я. Така че ще стане много хубаво сирене. Вас, ако ви е гнус, ако не искате да си направите сирене от нея, може да я дадете на домашните любимци, много ще се зарадват. И също така много ще им помогне за стомаха, храносмилането. Знаме, че на днешно време с тези сухи храни не са много добре за животните. Така че, ако не искате да я ядете, дайте я на домашните любимци. Ако нямате домашни любимци, може да си я изхвърлите в компоста. Ще ускори компостирането. Но аз ще си направя сирене. Всъщност мирише много приятно. Мирише си на сирене, на кисло мляко. Това е сурватката, която ще използваме от лактосерума или капана за млечно-кисели бактерии. На нас не трябва, както казах, този средния пласт и затова ето аз го прецедих. И сега ще направим половината от него, аз ще стабилизирам, за да може да се запази за по-дълго време. Тази част ще оставя в хладилника.
Когато е настудено, бактериите няма да са активни, така че няма да останат без храна, те просто ще заспят. И когато ги извадим на топло, сложим им малко храна, захар, кафяв захар, ще се активират веднага, така че това ще го оставя в хладилника. А с тази част мога да ви покажа как ще стабилизираме бактериите, за да могат да ги складираме на място, което топло или стайна температура. В смисъл, не е нужно да държите в хладилника, ако си направите по-голямо количество, няма да имате място в хладилника. Този разтвор се прави пропорция 1:1, една част сурватка, една част кафяна захар. Слагаме вътре. Ето, сега бактериите са стабилизирани и могат да траят така на стайна температура около една година. Аз предпочитам всяка година да си направя нов разтвор, даже по-често, по два пъти в годината, защото силата му намалява. Бактериите започват да умират или да ослабват, затова ако ползвате много от този разтвор, добре да си го правите на всеки няколко месеца. Ако видите, че започнем да прави много пяна отгоре разтвора, значи, че няма достатъчно захар в него и бактериите са активни, така че добавете още захар. И по-късно, когато искате да си го активирате наново, е добре 1-2 дена предварително да извадите част от него, примерно около 2 супени лъжици на 5 литра вода. Слагате им малко захар и те ще се активират и ще видите, започва да прави пяна. Тогава вече е готов да се използва в градината. Докато този разтвор е готов да се използва в градината, слага се от него също така 2 супени лъжици на 5 литра вода и се полива или се пръскат листата. Аз споменах преди малко, че когато сложите захарта в лактосерума, трябва да добавяте захар, докато спре да прави пяна, защото това означава, че бактериите все още са активни, така че просто сега ще добавя захар. Вижте как има пяна вече. И това е. Надявам се да си го направите вкъщи. Успех ви желая с градината и до нови срещи. Чао! Пропуснах да ви покажа сиренцето, което се получи от изварата от лактосерума. Това е частта, която изцедих на края. Много е твърда. Оставила съм я една нощ с тежест и отгоре да се изцеди. Вижте колко е твърдо. То е като крема сирене. Много е вкусно. Масло. А това е сиренето, което е от изварата, която беше излезла най-отгоре. Сложих го в тази форма и пак така с тежест отгоре. Ето. Готово е за консумация. Не мисля, че това сирене може да се държи много време. Добре да се консумира бързо. Но няма да имам проблем с това. Той е пълно с пробиотик, така че не го изхвърлите. Много е ценно. Пробвайте го. Успех!